Узнан. Какое? Трост? Короче, пошли нахуй. Иди нахуй. Ой, вие чу музика. Вече това не е четвърта поредна игра с АФК. Да им. Да, но не винаги така.
Не, погледнете слона. За малко да не виждаш нищо, ще фанаме да падне. Чакаме Пантеона, трети лев от Джакса е първи. Ева четвърти. Ами Пантеона е трети. А, шеганфа. Ма кой джуклят? Малка е, ето го. Ого. Сега знае бе, че пуля. Се убие. Майко! Е, това, той е направо си го ползуй. Дали сега тук ни е нашата възможност да дигнем 5 лева преди тъй. Да, ума. Бай, бе, какво сме? Аха, май. Няма, няма, тига ни, няма тя разкача. Я прямо за одну кюму на вас. Батва за одну кю. Какая бы брать или извини, не знаю. И парма бе, гей! Ами това съм много. Ей, тук е толкова голем срамник.
Трябва за крема да фашаме и ги стрепваме. Ява тук, ява сине. Не би ти не знам за това. А, трябва да е луѓе. Джибрилен е по-спокоен. Па, по-зле за нас. Не. Хайде. Охо, взехме варта. Ми е ревена, знаеш какъв е добър ми. Ах, я знам да е мечета, така ще бъде. Майко! Мале! Това е балица, бе. Не загинах. О, така. За сфули трябваше ден. Добре, бе, човек, така са помести кафетоло и дуке. Върво, мани, еш, вента, е, деба. Значи, да, за арест. И тук се разлигайме малко. Бива, убия, бе. Е, ма катата му взе, дей ме майки идея. Ма чудесно си се обаче отривен. Имаше. Човек ти е дей ме казваш. Аз да удари и си бием ньонете. Култа боли пак. Дайте ми, вашата майка не е. Охо! Идвай тука, шеф! Идвай, идвай! Не, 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 тука те искаме. Тука! Е тука в тоя храст. Не става тука, лекаш. А, иде, аз загинах.
Тоже кюбе, как се не пробива. Але, направи квадро. Квадро кио направи ката, бе. Како 3-2 ще стане 7-2. Да. Теба! Край, тази игра загубихме идея. Джибриле, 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 как трябва да арестувам аз тебе? Та, та, Катерина направи всички, бе. А, аз съм бил слабак. Аз съм прав, дай, Джибриле, Джибриле. Майко, о, ще игра се, Жан. Ще видиш как си пръсна. А, е, уди. Е, от та, та, па, та, еба, аз съм, мъй, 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 те, еба, как ще арестувам аз? Не, бе, ами какво да направи, че... Ми, поместиш се? Ай, по, загинахме. Де, бе, що сме на мазе, бе? Как сме на мазе, бе, майка му стара? Не се боя, не се боя. Нема да... Глед, кова тупо, бе, брат? Чао! Там умна ли е? Това просто ли е? Не дърталка ли е? Пускай лута, ева! Ми моя лут е през 90 секунди. Прегвай! Глед го, аму, тупо прави, виж го, Дани! Да, бе, чувак! Стига, бе! Как ще изкине играта по Катерина, бе, небо? Бе, какво ще го взе? Гледа го, Муму! Мума, мога! Вижте как ще загине, бе, човек! Гледай! Шибай ги, деба, с тази кратка, шибай ги още. Да, не са бой.
Ну че, когда? А, бе, те ще тя, бе, бе. Тя на това. Тръби. Значи единствените, които могат да пребъдат тулата, на ката си ти, сулата си, Ривен. Това е, извиня. Ето! Сапла! Е, имам кай пребал лута на Айтека. Бе, пуска лут, бе! Аз... Чувак, та ката винаги! Ами, те само са мен да престанат, бе! Е, добе, е, да, трима един до друг, да знаеш! Те беха всеки в друг посок. Са го взели живи, здрави да бъдат. Четвърна матина ли значи, че само един се научава да правя килът? Еш по това, ако си пусне лута и аз пускам моя, значи как ще ги прибиеме, бе? Е, хайде, вече няма ги прибия. Къде, бе? Човек, вие те са всички на ручка, бе! Да свие! Майка ти деба! Глед, трима на малко кръв не мога ги убием. Мучи лута, какво ми става? Ба, за първи път да ме мусим да луча лута като орат. Не в първата ми, това ми е първата игра, хайде не мога да си уча, така твората. Е, от 4 лута, от 4 лута, не, от 5 лута имам само един точен и направих кил. Е, да ми взел съм кил, бе. Къде мога да си гляда за утра? О, сега че има фейерплей. Предполагаме, че да. Тук го прави долу. Ела Вейн, ела Вейн. Е, тука по-моему ми се насадиха. Ако се пусва тулта, нашите. Не знам, аз загивам. То ли загивам? Гледай го ми! Е, то много бавно развиваш се. Има той шанс. Той трябва да скучи с мен, стои и се скача соло.
А, не бе. Не го, па ту виж го, виж бе! Бате, чота. Гледай, аз няма си учи и кюто, да бъде те. Пи и фуки е те. Не, просто те са прота за мен. Е. Катата не мога да убия никой, защото на риба е ни малка путка. Идвам. Давай. О, ти се знаеш, че... А, стига, Ай, той е стабилно коп, не мани. Гледай, бе! То трома! Е, бас кефа е. Йо, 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 ще приби ме так. Разлом. О, йес! Целих си лута, Дани! Йо, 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 тъй ние ще ги избием. Значи, бей. Майко! Бей ти, бей и ти, Мундо! Фашни като трябва. Аре, Ривен! Ривен! О, ес! Да, ние имаме шанс за тази игра да изкериме. Пантеон, ако така още 20 кило ми подари на мен, ело, о! Да, ще биеме. И фи сме прота. Джибриле! Тръгвай смело, че ни струти акулята. Джибриле. А, а, яо, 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 сине, яо. Не бе, лабе, Дани. Еше, па няма се уча лута. Е, аз ти кажа, че те са надарени богове. Аз ти кажа, че са лъкери. Ама ява да срутиме кулата, сине. Та кула сама, няма да срутим. Чао! Бейте, бейте! Тенджера па това. Тука, тука искам, тука, тука. Ооо, това ми още един лут, който го учих.
Що ме? Еш пато, дават си ги цях, е, джибриле! Бум. Оли. Тука мъжката прекари. Али, да не ми трябва флашвам. Гай го наш джибрил фу прави. Малкият джибриле, ца мумията. Да. Каза да пускам лют. А, няма смисъл. На кой бе? Пантеон ли бе? Е, точно Пантеон убия. Пускам лут! Задължително! Задължително! Оцелих го, оцелих го, оцелих бе! Оцелих! Некой, а, Пантеон съм, аз пълът Пантеон, малкай! Яо, яо! Бе, той вече го... Ооо, виж ме къс съм, бе! Джибриле! Помни къс... А, ма го свалих, бе, малката. А, е, от 8 пъти вече съм го целил, 5 пъти, бе. 5, бе. Дори 2 пъти направих кил. Да. Чудно. Ма балон, не баро. Ма балона, ма балона не мога. Няма, мога е... Съветваме да фокусираме. Не, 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 уж не оцелих никой, бе. А, бе. Абе, трябва и за барона не ми се обяснявай. На майка и путката, какво? Айде, барон, бе. Не, не, ако танкнеш, да се напълна с лек. Сивим то. Джибриле, тръгвай, тръгвай, смело напред. Тръгвай, дракон, Джибриле. А, ли е Ривена, айде, не, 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 дефективно, дефанзивно искам.
Ела, бе, окай. Аз ти ги помага, да, аз ли съм ади керито. Е, да, голема проститутка, охо, бихме, прибихме. А, бито, понче, то тролва. Бегайте вече. Пара, то малка и кама фана мене, ге малка. Деба, то иди къв, деба. Барон, хуй. Барончет. Айде, айде. Ето, ама... Та Катерина си там си штрака единицата да, да се палеризира, да стане злата, да стане. Ясно, я бе. Да замръзне, да става златна. Ей, какво? Аре, къси, аз за 2 секунди имам луд. Ба, та. Къде е та? Искам да чук. Тръгва, бе, къси танката. Аз съм чисто славно. Айде, разпутим. Разпутим. 28. Пали има и на майка си путката. Ооо! Я? А, искам да чува нещо. Какво става? Да, ни нещо не чух. Собака! Вот аз не мога права нищо. Да, но не идва и не помага, защото мама мала. Аре, срътвайте, Хасане, срътвайте, ебо твоите май. Не, той Пантеон тролва. Абе, ебо. Закинация, бато! Е, стига, бе, това Катерина си пуска лута. А, мамо, си пуска негови лут и тя пак си пуска лута. Какъв то лут? Златен. Е, Распутине, след малко можем да ги пиеме, те, Распутине. А, няма такива. Аз отивам да взема ред, Распутин. Не, не дай. Дете в гея. Бе. Бе, няма да ходиш никъде тебе, аз ще трогам. Ти мисля, че се бам. Никой няма значи. И бе. Е, дали ще мога да дефнат?
Идвам да бати майката. Бачи майката, казах, идвам. Ти глух ли си? Охо, охо. Айде, айде. Яха, биби, бегай, бегай, биби, биби, бегай, биби. Ха-ха. Да ми дойде, тя ще и пръсна зелката. Охо. Чакай бе, биби. Изненадваш на так. Бум! Те трябва да стане, моя. Яха, биби, точка ком. Е, деба, тък му тръгна да се бие. И да, господа, това е първата победа. А? Деветнай. Мале, молец.